Под въпроси с европейското по футбол и олимпийските игри заради коронавируса е темата. Избрах си тази тема, Ники, току-що погледна италианската агенция АНСА, която цитира Световната здравна организация, сме готови за пандемия. Знам, че звучи ужасно и не искам и ние да всявам още смут, говорейки за коронавирус. Хората от това ще оплашени, но Международни олимпийски комитет и УЕФА според мен отдавна разискват, но не ни казват, че се чудят какво да правят. Тази година има европейско по футбол и то по закона на Мърфи е разпиляно в сумата европейски градове. Тахептен да се чудят какво да правят с много транспортиращи се хиляди фенове, десетки, може би стотици хиляди фенове. И Олимпиада в Токио. Токио до Китай, където от сега са взети сумати мерки. Какво би се случило? Ситуацията е без аналог, абсолютен прецедент. И как би се действало извън, да не дава Господ, световните войни, които помни човечеството в миналия век? Дали биха се отложили и какво изобщо могат да направят УЕФА и МОК, ще разберем, може би още след месец-два, но със сигурност това вече се обсъжда по най-високите нива на световния спорт. Интересно ми е, Вика, вие как сте реагирали в нашата анкета във Facebook страницата на Предбанята, защото за мен и двете са под въпрос. Прекалено специфично и... европейското. Ти си прав. Прекалено е... Хората са разделени 50 на 50. Ами мога ти кажа, след като хората се притесняват в февруари месец, има 45%, които така се притесняват, нали, че може би са под въпрос. Дано не излеземе прави. Лошото е, че с всеки един час излизат нови и нови данни, които са все по-притеснителни. Няма как да ги прогнозираш, да. Добре, нататък следващия въпрос. Нещо за по-добро. Следващия въпрос, първо Ники искаш да види резултатите от анкетата, след това експеримент. Да дискутира. Първо да видим отговорите на въпросите. Къде интригата в първенствата е най-голяма? В Италия, Испания или Германия? И реално моя къс пас днес ще бъде коментар, анализ на това, така, до някъде съм изненадан от резултатите. Yes. Те показват повече от 53% в Италия. Да, наистина в Италия има три отбора, които реално се борят за титлата, но борят те са три в Германия, ако не се лъжа, четири дори. Айде, за мен е все пак Байерн, Лайпциг и Дортмунд са трите. Мое мнение, които... Гладбах играят. Те Гладбах имат отложен матч. Така е. Ако го вземат, може би Гладбах, те може така, да че моето лично мнение е, че в Германия все пак най-вече по броя замесени тимове е с най-голяма интрига. В Испания, разбира се, интригата е голяма, но тя традиционно е сведена до два отбора, но като цяло поисках този къс пас единствено и само да видя така феновете какво мислят по темата. Радостното е за мен, че три от големите първенства този сезон са с такава интрига, която за мен неизбежно ще продължи до последните кръгове, последните матчове, особено що се отнася до Италия и Германия. Аз се радвам най-вече за Италия, защото там дълги години бяхме свикнали на един обой, но в крайна сметка тази година нещата са по-различни. Абе, ти се радваш най-много за четвъртото първенство, че няма интрига. Там, няма интрига, там вече съм спокоен. Следваща тема. Кога наред? Ще се сложили Кристиано Роналдо головата си серия в дерби Италия. Боре, защо си сигурен в едното или в другото? Не съм сигурен в нищо. В дерби до Италия може да не се играе. Ние говорихме преди малко. Сигурен. Няма сигурен. В футбола сигурен няма. Просто Роналдо навлезе в точно неговата си голова форма. Той го показваше години наред в Реал Мадрид, преди това и в Манчестър Юнайтед. Той трудно има спиране. Сега видях, че Габриел Батистута го обвинил за това, че си е дал почивка, нали? Беше изваден извън групата в матча с Бреша миналия кръг. Еми той не е машина, той е на 34 години. Така че, според мен, Интер отбор, който ще му обърне специално внимание, Конте е със сигурност добре запознат с играта на Роналдо, но за мен по-скоро Роналдо пак ще вкара гол. Още повече, че матча е на арената в Торино, Ювентус са домакини. Аз, разбира се, стискам палци за Интер, но мен никой не ме пита. Но Роналдо продължава и навлиза в страховитата си форма, която се надявам да продължи до края на сезона. Затова казвам, че ще продължи и ще стане едноличен рекордьор. Добре. Възможно е да видим какво мислят феновете на Роналдо и на някой друг футболист, може би. Да, феновете на Меси, ще видим. Не, ми горе-долу. Да, окей. Okay.